В деня, в който Путин спира едностранно доставките на газ в България, искаме да изразиме следното. Продължаваме промяната е политическа партия, която ще защитава изцяло български интерес. Български интерес означава независима България, свободна България, просперираща България. За съжаление, в близкото и по-далечно минало в България, Русия е третирала България като пета колония. В България има много политически, икономически кръгове, които пряко защитават нейните интереси. Продължаваме промяната ще е партия, която ще защитава отново само българските интереси и това означава пълна независимост, бидейки част от европейското семейство. Промяната ще подкрепи военно-техническа помощ за Украина. И това е нашето истинско желание като партия и това ще бъде и нашето гласуване в парламента следващата седмица. Мисля, че няма да е чак такъв голям проблем. В крайна сметка, при избора между свободата и достоинството и гъста, отговор е ясен. В полза на свободата и достоинството. Няма да загине България без газ, както и никоя друга страна. Така че ще преминем и през това изпитание. То не може да се сравнява с изпитанията и мъките, които украинския народ търпи в момента. Колко и да се ритат великите сили, България винаги е пострадала.